През първи век в Рим живяла една изключително благочестива жена. Тя имала три дъщери, които кръстила на най-главните християнски добродетели. Вяра била на 12 години, Надежда на 10, а най-малката Любов на 9 години. Под ръководството на майка си, дъщерите станали ревностни християнки, точно като нея. Слухът за благочестивото християнско семейство достигнал и до римският император Адриан, който повикал при себе си бъдещите мъченици. Четирите жени се прекръстили и влезнали в двореца. Императорът започнал да ги разпитва какви са и какво проповядват. Майката света София отговорила: «Аз съм християнка. Ето скъпоценното име, с което мога да се похваля. С това име се хвалят и моите три дъщери». Императорът се замислил, но не казал нищо, а ги пусна. Но след три дена Адриан повикал отново невръстните християнки и тяхната майка, като им казал: «Деца, виждам красотата ви и щадя младостта ви. Затова ви съветвам като баща. Поклонете се на боговете, владетелите на вселената. Ако ме послушате, ще ви нарека мои деца. Ако пък не ме послушате, ще си причините голямо зло. Ще огорчите и своята майка и сами ще загинете, а бихте могли да живеете в доволство и почести. Ако упорствате, ще ви предам на люта смърт. И тъй, за ваше добро, послушайте ме. Аз ви обичам и не искам да погубвам красотата ви, да ви лишавам от този живот. Бих желал да стана ваш баща». Отговорът бил кратък, но ясен. «Наш баща е Бог, който живее на небесата. Той се грижи за нас. Ние презираме твоите богове. Не се боим от заплахите ти». Тогава императорът отново опитал, този път една по една да ги уговаря, убеждава, заплашва и изкушава с обещания. Но отговорът бил същия. И трите деца били подложени на нечовешки мъчения, от които обаче Бог чудейно ги запазил. Крайно озлобен от невредимостта им, римският император заповядал накрая да ги посечат с меч. А най-страшна била съдбата на майка им София, която гледала как убиват децата й. Днес нашата столица носи същото име – София, означаващо премъдрост Божия, едно от имената на Исус Христос. А ние, многострадалния в Христа и велик български народ, почитаме Светата Майка и светите й три дъщери – мъченици.